Здравейте, днес ще ви покажа един страхотен двустаен апартамент в Лозенец. Нека да за хола. Ето го това невероятно холче с страхотни прозорци, които гледат към двете улици в съседство. Наблизко няма много сгради и е доста тихичко между другото. Тук имаме един готин кухненски бокс. Да, като барче. И спалнята, която също не е малка. Баня с тоалетна. И входното антре. За повече информация и огледи може да ми се обадите или да ми пишете.